Да си животновът в България никога не е било лесно. Напоследък става даже по-трудно, защото с малко стопанство почти няма шанс да реализираш продукцията си, а пък големите стопанства с няколко стотин животни сигурно се броят на пръсти. Държавата се отнася към животновъдите като към бедни сирачета и им помага с малки средства под формата на национално доплащане. За глава животно за 2013 година стопаните ще получат по цифром и словом между 100 и 200 лева. Най-малката сума е за кози майки и овце майки, а малко над 200 лева се дават за биволици. И въпреки това има фермери, които се нагърбват с тази неблагодарна задача. Още по-неблагодарна става работата, когато гледаш по-нетрадиционни породи, като например дългокосместа коза. Както вече стана дума, за овце и кози държавата плаща по около 100 лева на глава на година, т.е. по 8 лева и нещо на месец. По западните склонове на Малашевска планина има такива хора. Те отглеждат автохтонната порода малка дългокосместа коза и проявяват завиден ентусиазъм. Създали са си Асоциация за опазване и развъждане на този изчезващ вид, която организира второто си изложение в село Крупник край Симитли. Един от инициаторите на асоциацията е Тодор Георгиев. Той отглежда 200 овце и 140 кози. Идеята е основно чрез обединени интересите на всички фермери, които притежаваме животни от този тип, да съхраним един наистина изчезващ вид, който заслужава да бъде отглеждан и все повече популяризиран. Какви са основните качества на тези кози? Защо са толкова ценни? Това са планински тип кози, които се отличават от останалите породи кози по това, че са непретенциозни към хранителната база, силно издръжливи на болести. Обикновено температурните влияния не им оказват някакво съществено значение. Това са силно пластични животни. Приспособяват се към всякакъв тип храна в Балкана и лесно се отглеждат основно. Колко фермери се занимават с точно такъв тип кози? В асоциацията членуваме около 30 фермера в момента, но имаме много молби за членство от фермери, които до момента не са били членове на нашата асоциация. В последния месец имаме над 20 молби на хора от региона извън него, които желаят да станат членове на асоциацията и да отглеждат тези кози. А как е разпространението в България, в кои региони? Това е местен, локален тип коза, който се среща основно в района на Малашевска планина. Тук е ареала му и от тук идва неговото наименование. Надяваме се, чрез добра селекционна работа бързо да увеличим броя на животните и все повече любители да могат да отглеждат от тези животни. От край време козите се използват основно заради млякото. Малашевската коза дава средно по литър и половина на ден. Млеконадоят започва от средата на май и продължава понякога дори до края на ноември, началото на декември. Ползваме ги за както за мляко, така и за месо. Все е известно, че яришкото месо е едно от най-вкусните. Има много добри вкусови качества, особено на малките животни. Но тук в нашия регион обикновено на 3-4 година понякога мъжки животни се кастрират и после използват пак за храна. Използват се най-вече и заради кожите. В нашия край традицията е много жива. Правиме се, 90% от членската маса на асоциация се правиме кукери. И използваме животите за направа на така наречените кугерски костюми. Това е основно за козата. Кукерите от Пиринско и долината на Струма са едни от най-зрелищните. Те танцуват по улиците, за да изплашат лошите сили и да пропъдят студа, а за плодородие и здраве извършват обредни действия, като уране, сеитба и други. На изложението в Крупник група кукери показа автентични костюми и танци, с които да прогони злото и да донесе берекет на стопаните. Един от младите кукери е Йоан от Крупник на 8 години и половина. Аз съм от най-малинките бобугърчета, съм най-голям.
Изложението имаше и състезателен характер, специална комисия, в която участваха представители на агроведомството, както и фермери, награди над 15 животни. Едно от тях е собственост на Тодор Георгиев. Животното се отличава от останалите по това, че е много типично животно. Аз съм притежател на няколко кръвни линии, които са известни сред фермерите не от вчера. Друг награден е Асен Андреев от Кресна. Той се е захванал с отглеждането на кози преди има няма 3 години. За сега стадото му е сравнително малко, 50 животни. Занимавам се отглеждането на местна дълкосместа коза калоферски тип и местна дълкосместа коза малешевски подтип. Като последната година има голям интерес към малешевския подтип, като основният ни задача е да го опазим и да подобрим породата, като тя се запазила благодарение на местни стопани и животновъди, които са га запазили като единични бройки и в момента тя е изчезващ вид, като много малко се има чисти екземпляри и нашата основна цел и нашата награда ще бъде да га опазим и съхраним, да га има в следващите години. Верни помощници на стопаните са местните пастирски кучета. Каква порода са вашите кучета? Кучетата са си местни кучета. Те са съхранени в поколенията от стопаните и са пастирски кучета. Тук не са каракачански или такова, поне реално ние не сме каракачани, нито пък си имаме нещо общо с каракачаните. Те са от стопаните развъждани, поколения на поколение се предават кучетата заедно с животните, благодарение на което се е запазила и местната дългокосместа коза, така и кучетата. Както и при другите животновъди, стопаните на дългокосместа коза имат проблеми с реализацията на продукцията си. Държавата помага, но разбира се, не е достатъчно. Аз съм един от хората, които работи добре с институциите в държавата. Има все още какво да се желая по отношение на връзката между държавните органи, които отговарят за нас животновите и нас фермерите. Много разчитам на експертната помощ на ведомствата, които основно работят с животните ни. Тази година получихме лиценз за развъдна дейност от Изпълнителна агенция по генетика и репродукции. Съм много доволен от ръководството ѝ, както и от в лицето на господин министър Греков. Получихме един дълго очакван лиценз за развъдна дейност, който ни развъза ръцете и най-накрая доверието, което ни беше оказано, завивахме един авторитет, който се надявам с времето да докажем, че с тези животни, които притежаваме, можем едновременно и да се радваме и да развиваме нашето животноце в по-добри насоки. Последен въпрос. Имате ли реализация на продукта, на млякото? За съжаление, за момента не можем да се похвалим с добри пазари. Не бих казал нещо, което е тайна. Повечето ми колеги предлагат продукцията си на свои приятели, колеги и така нататък. Напоследък проявяват все повече хора от София интерес към продуктите на нашите кози, към млякото, изварата, месото. Най-вероятно за бъдеще време ще направим, може би, предполагам, една мандра, която да работи с нашата асоциация и която ние да захранваме с най-доброто мляко в региона. Липсата на регламентиран пазар за продукцията на малките и средните стопани е един от основните проблеми в българското земеделие, и то не само в животновъдството. Държавата трябва спешно да облекчи режима, за да могат тези хора легално да продават своята стока, добита с толкова труд и ентусиазъм. От това печелят всички – производители, потребители и страната.